центъра на Желева. Това е улица Младежка 5. Тук има постоянно живущи. Тук от тази страна също. Ето го имота. Външни дръвчета. Местото продължава до там, до постройката, която е с тухлата немазаната. Ето тук как е. Това е виличката. Тук са мазенцата отдолу. Горе е тока, тук е водата. Там имаме една тоалетна със септична яма стара. Местото е страхотно. Лека денивелация. Много овощни дръвчета. Ето изглед от тази страна. Това е съседската къща тук. Ето го. По принцип може да се ремонтира и бунгалото не е в лошо състояние. Разпределение. Една стая, малко коридорче, лятна кухня, от другата страна същото. Тук съм възстановил една маса с пейки. Ето и тук разпределението е също такова. Намира се на улица Младежка 4. Село Желева. Оградата е здрава, от другата страна също. Портата в перфектно състояние. Тук е подравнено, съвсем спокойно една естакада. Хубава една хубава вила и перфект става.